Здравейте, Агрофорум започва. Естествено, според сезона, на дневен ред е жътвата. Отправяме се към Видинския регион, за да видим какво означава висококачествено прибиране на реколтата. В разгара на жътвата не може да не поговорим за прибиращата техника и по-конкретно за все по-съвършените и щадящи зърното технологии. И тази година заедно ще посетим най-горещите земеделски точки в страната. Морето ще го пропуснем, но за това пък ще ви покажем най-атрактивните жътви и машини. Днес се намираме в землището на видинското село Майор Узуново, където иновативна мащабна платформа събра водещи земеделци от северо-западна България. Ето какво научиха и видяха те. Зърнокомбайни – последна дума на техниката, интересна и полезна информация за развитието и предимствата на роторната технология при прибиращата техника, атрактивни тестове и демонстрации с представените модели. Всичко това беше обединено под мотото «Висококачествена жътва». А висококачествената жътва включва не само производителността на машината, а и честотата на овършаването и загубите на зърно, поясниха организаторите по време на полева презентация. Доколко модерната техника покрива тези критерии, демонстрира специалният гост на събитието Улрих Сомер, продуктов менеджер в компания за агротехника. Чрез специален цилиндър, събраната от бункера слама се отвява и намерените зърна се поставят в специална разграфена тава. На тази скала, грубо казано, определя в зависимост от размера, достигането до тази черта означава, че има 10 семенца, до втората 20. Някъде между 15 и 20 семенца има, грубо казано. Със специално приложение за мобилни телефони се вижда броят на намерените семена, количеството добив на хектар и ширината на използвания хедър. И на база на тези три показателя, приложението изчислява колко точно процента е загубата от комбайна. Ето и резултатът. При добив 750 кг от декар от това поле, хедър ширина 12,5 метра и намерени 18 зърна, загубите при жътвата са 0,62%, а всяка загуба под 1% е отличен резултат. Ето как беше проверена и прецизността на машината. В тази кутия има няколко сита, през които преминават зърната. В най-долното отделение падат начупените зърна. С демонстрираната роторна технология то остана празно. Домакин на иновативното мероприятие е Пламен Владимиров, който с готовност приел идеята за провеждането му. Винаги съм насреща, още повече, защото става въпрос, че по този начин ние научаваме най-новите неща в развитието на технологиите. Научих доста нови неща, мисля, че добре се получи. Впечатлихаме експерименти, които проведаха нашите домакини. Мисля, че много е важно да прибираш зърното, нали, отделно, качествено, но и също така с по-малко загуби. Вчера пробахме големия модел с 12-метровия хедър, с подобна машина от друга марка. Пуснахме ги заедно при еднаква скорост. Общо взето добре се справиха и двете машини, но може би една идея в качеството на прибраното зърно печелеше червената машина. След атрактивното техническо шоу, машините се захванаха с основната си задача – жътвата. Решение за всеки етап от развитието на рапицата видяха земеделските производители край Павликени. На тези полета добивът е надграден с биостимулатори. Вижте технологията. За успешен старт на рапицата е приложен биостимулатор, богат на фосфор, свободни аминокиселини, фитохормони на растежа. Не предизвиква апикално нарастване, стимулира коренообразуването, удебеляването на кореновата шика и концентрацията на клетъчни сокове, който дава възможност за едно успешно призимуване на рапицата и добър старт рано на пролет. На по-късен етап от развитието на културата е внесен друг биостимулатор с екстракт от водорасли с високо съдържание на бор, свободни аминокиселини, фитохормони на растежа. Успешно може да бъде прилаган както в рапица, така и при слънчоглед и различни маслодайни култури.
По отношение на растителната защита на опитните полета, край павликени е приложен инсектицид с две активни вещества – циперметрин и хлорпирифосметил. Тази комбинация не предизвиква резистентност у неприятелите. Действа контактно, стомашно, репелентно и чрез газова фаза. Може да бъде използван за контрол както на рапичния светояд, така и за контрол на хоботниците в рапицата. За контрол на неприятелите е приложен и високо концентриран перитроид с активно вещество 500 грама на литър циперметрин. С приложението на селективен, системен, вегетационен хербицид са унищожени житните плевели и самосевките от житни култури. Широколистните плевели са овладени с помощта на хербицид на основата на клопиралит. Продуктът е миристемен инхибитор, успешно контролира проблемни плевели като лепка, лайка, паламида, бутрак. От какво зависи изборът на конкретен продукт? Ами най-вече при хербицидите зависи първо от заплевеляването, какви плевели има проблемни, и второ фазата на културата и на плевела. Ние препоръчваме да се употребяват в ранни фази на плевелите, тогава са най-чувствителни, и в фаза до 7-8 лист на рапицата. Домакинът на открития полски ден, земеделският производител Димитър Донев, при всяко растително защитно мероприятие е използвал умокрител, благодарение на който работният разтвор може да бъде намален с 30-40%. Преди жътвата стопанинът е обеззаразил складовете с широкоспектърен инсектицид и биоцид. Мога да използвам зърното веднага след обеззаразяването му. Не е необходимо да чакам както по-рано около 30 дни карантинен срок. Така, Димитър Донев ще реализира бързо продукцията си и ще освободи средства за нови инвестиции. Следва репортаж, обагрен в лилаво и наситен с несравними аромата на лавандулата. Отправяме се към Добруджа, за да видим какви резултати е дало листното подхранване на етерично-маслената култура. Красив пейзаж ни посреща в землището на генерал Тошево. Лилавите багри ни подсказват повода – открит ден на лавандулата. Темата на днешния ден е отзивчивостта на лавандулата към храненето, тъй като редица автори, предимно западни, твърдят, че лавандулата не се влияе особено от храненето, било то основно, камо ли с допълнително листно хранене. И на днешното поле, на тази демонстрация всъщност, ни показваме нашата сила, нашите знания и надявам се доста хора да са оценили това, което виждат на полето и това, което сме успяли да помогнем да се развие лавандулата. За да се проследи обективно ползата от листните торове, е оставена контрола с трикратно листно третиране за сравнение с масови посеви, където е приложено 6-кратно листно подхранване. Това, което се забелязва, е изключителна разлика както в самия хабитус на растенията, така в броя цветоноси, така в цветовете. На по-късен етап, след около 2 седмици, очаквам да има разлика дори в дебелината на самия цвят, което, разбира се, ще бъде част от микроните, но все пак това е много важно. Всяка една, дори минимална разлика в тази култура, и не само в тази, всяка една минимална разлика означава съответно минус или плюс в добивка. Лавандулата става все по-популярна у нас култура през последните 2-3 години. България вече е номер 1 в Европа по производство на лавандулово масло. Най-добрите сме по качество на лавандуловото масло. И дано това не ни изиграе лоша шега, напротив, дано вече действително държавата и прекупвачите на това етерично масло да направят възможно ние за в бъдеще да бъдем основния играч и да останем основния играч на пазара в Европа, защо не е в света. Няма как да извлече обаче пълният потенциал на културата, защото у нас се предлагат и засаждат смесени насаждения. Тук в фаза цъфтеж е видно, че има най-малко 4 сорта. Тези сортове зреят по различно време, т.е. цъфтят по различно време, и много е важно прибирането на лавандулата да бъде в 80-85% начало на цъфтеж. Става така, че единия сорт прецъфтява, другия в момента е в масов цъфтеж, третия още не е цъфнал, за четвъртия не ми се мисли. И всъщност ние никога не можем да изкараме този максимум, който иначе бихме могли да изкараме, ако беше един единствен сорт,
Резултатът на това поле е вследствие на добре изведена технология, започнала с почвен, а в по-късна фаза и с листен анализ. В стечните торове е внесен богат набор от елементи – манган, цинк, бор, молибден, сяра, магнезий. Това са едни, те наречените макроелементи, които са изключително важни за изграждане на клетъчна стена, за удебеляване на клетъчна стена, за усвояване на азота, за преобразуване на някои аминокиселини. Изобщо всеки един хранителен елемент има своето отношение към добива, към културата. Доволен ли от постигнатото домакинът на открития ден? Резултатите за мен са впечатляващи. Растението е на първа добивна година. Почти успя да затвори междуредието, значи хавито се, развитието на растенията, гъстотата на туфите е много сериозна, много цвят. Дебели цветоноси, голям брой листа, големи листа, тъмнозелени листа, които лавандулата е много светолюбиво растение. Всички тези фактори спомагат за по-добро усвояване на всички елементи в почвата, едно добро изхранване на растенията. Нямат никакви болести, няма видимо жълтеене или нещо, просто много сериозен резултат, който аз съм изключително доволен. Всичко, каквото е било нужно като обработка, като грижа, като хранителни елементи е направено. От тук нататък вече, може би след около 20 дни ще прибираме реколтата и ще видим какви са добивите. Експертите препоръчват лисно подхранване на лавандулата и след жътва, за да могат растенията по-лесно да преодолеят стреса. Житните култури са стратегически за земеделското ни производство. Именно за това селекционерите полагат усилия в разработването на нови сортове с подобрени характеристики. Сега ще ви покажем поле с селекция, разработена в условия близки до тези в България. Открит полски ден край Карнобат показа доколко сръбските сортове са адаптивни към българските условия на отглеждане и как са преодолели предизвикателствата на тази стопанска година. И технически, и агрономически опитните полета тук са изведени отлично. За нас е много важно да видим как се представя селекцията при вашите условия. В Европейския съюз имаме 25 сорта пшеници. В България най-успешният от тях постави истински рекорд – 1221 кг от декар. Това се случи в генерал Тошево. Подобни резултати имаме и в Украина, Русия и в Сърбия и Словения. Но тук са представени и нови сортове, които също имат потенциал да станат фаворити. Това са усилести сортове пшеница с потенциал за добив над 1200 кг и с добра устойчивост на болести. Гостите на открития ден видяха и развитието на сорт Тритикале. Тритикалето е универсална култура, която с малко вложение дава добри добиви. Може да се отглежда за храна на животните, за зърно, както и за производство на биоетанол. Тази култура може да се отглежда и на добри, и на лоши почви. Устойчива е на стрес. На опитните полета беше представена и друга житна култура – ечемик. Представили сме два ечемика – един фуражен и един пивоварен. Те са с потенциал за добив от масови полета между 800 и 900 кг от декар. Такива резултати вече сме получавали в регионите на Ямбол, Враца, Монтана. Добрите резултати на полето не са случайни, а са плод на дългогодишно партньорство между домакините и сръбския селекционер. От 9 години ходим при тях на опит, нали, ден поле, както му казват те, нали, и следим тяхната селекция и по-специално пшеница, ечемик, слънчоглед, царица. Тяхната селекция е много пригодена към нашия регион, защото ние сме почти един регион. Така че нещо успешно при тях е твърде вероятно и при нас да е успешно. Но не по-малко важни за добрите резултати са и положените за посевите грижи. Торене, пръскане с хербициди, две фунгицидни третирания и едно с инсектицид. За мен това е най-добрата защита от болести ни, приятели, е профилактиката. По-хубаво да не дойдат. Дойдат ли, вече има загуби. Какви средни добиви очакват стопаните в този регион? За нашия регион 6-6,50 кг е върха. За тези условия? Да. Аз защото консултирам и други земеделци, познавам тяхните райони,
Същото, което го правя тук, го правя и при тях. Е дама, а там е нещо естествено да изкарам 700 кг. А за тук е направо върха. Най-голямото предимство е сходните климатични условия и сходния тип почви, които са между България и Сърбия. Много по-лесно се адаптират едни сортове, които са създадени при сходни условия, при сходния тип почви, отколкото тия, които са създадени на разстояние от 2000 км. И затова те са адаптивни към нашите условия и се представят много добре. Освен това, сортовете са и с високи хлебопекарни качества. Не напразно наричат царевицата царица на полето, особено в Северна България, където тя се утвърдила като стратегическа култура. В следващия репортаж ще ви представим нови хибриди, както и варианти на една от най-важните за стопаните задача – опазването им от плевели. В землището на град Кнежа открит ден, посветен на царевицата, събра водещи фермери от Северна България. Освен нови хибриди, бяха представени и ефикасни схеми за растителна защита. Тая година с Вили, колежката ми, решихме, че за фермерите ще е може би така по-важно да представим малко растителна защита при царевицата. Така че искахме да обогатим така фермерите, които тук имат много висока култура на земеделие, с нашите препарати, да видят само при царевица, да не ги затормозяваме с много култури, тъй като царевицата тук е стратегическа култура и често като се срещам с фермери, тя дори е стратегическия пролетник, т.е. слънчогледа в региона даже е по-малко от царевицата, което говори, че царевицата тук се получава много добре и не напразно тук е института по царевицата в Кнежа. Така че искаме да им покажем алтернативи, понеже в региона се набляга на едни и същи продукти ежегодно. И сега да кажа няколко думи за царевиците, които съм представила тук. Спряла съм се на 4 хибрида, като съм поставила в единия край, така е талона, така да се каже, и едва ли не го познават всички фермери, които присъстват тук. Другите хибриди, които съм показала, са още по-нова генерация. Исках да ги сложим на едно поле, за да видим по какъв начин те ще се съревновават като нова селекция с този изявен тук хибрид. Те са отново равнинни хибриди с малко по-високо фао. От другата страна се намира едно предложение, много добро, което миналата година заложихме на опитните полета. Хибридът е с фао 380. Това е хибрид с по-рано фао, но задължително според мен фермерите трябва да имат така в техните посеви един малко по-ран хибрид и един хибрид с по-късно фао. Така, залагайки на хибриди в различни групи по ранозрелост, фермерите успешно разпределят риска в производството си. Как да опазим царевичните полета чисти от плевели? Това също беше във фокуса на открития ден. Представен беше ефектът на различни хербициди. Първата комбинация включва системен вегетационен хербицид. За борба с широколисни и някои житни плевели и се представя много добре. Селективен е към културата, трикомпонентен е, мезотрион, римсулфурон и никосулфурон. Справя се отлично с плевелите към момента на поникване и след втората седмица вече се получава некроза, повеляване на листната маса на плевелите и унищожаване след 14-я ден се вижда видимият ефект. Дозата е 33 грама ВГЕ, като желателно е предварително да бъде разтворен във вода и след това да се сложи прилепител 0,1% за широколисни първи, трети лист на житните и втори, четвърти на широколисните. За културата до 8 лист може да бъде приложен широкоспектърен хербицид. На следващото опитно поле беше представено действието на хербицид с действие срещу всички плевели. Той е в комбинация с дикамба, а знаем, че дикамбата по принцип се справи отлично с широколисните и някои житни плевели към момента на третирането. При него е 44 грама приложение на дозата и от 2 до 6 лист на културата царевица може да се прилага. Справя се отлично с паламида, кокоше просо, коштрява. Гостите на открития ден видяха и ефекта от нов двукомпонентен балурицид. Вегетационен с почвено реактивиращо действие, тъй като има и мезотрион, който след
дъждове отново се реактивира, добре се освоява от растенията и се разпространява акропетално и базопетално в плевелните растения. За по-силен ефект новият балурицид е внесен в комбинация с противожитен хербицид. Сулфониурен хербицид, който се справя отлично с житни плевели към момента на прилагането. Противожитният хербицид, внесен в доза 125 мл на декар, е приложен и в комбинация с вегетационен хербицид 120 мл на декар и прилепител в доза 50 мл на декар. Благодарение на успешно изведената растителна защита, царевицата е освободена от конкуренцията на плевелите и впечатли гостите на полето с развитието си. Рентабилни и с висок клас на оборудване. Това са част от изискванията, на които държат земеделските производители при инвестиция в агротехника. Предстоящата есенна кампания не отвежда край шабла в село Тюленово. Какво ще ви покажем ли? Как да спестите средства от икономия на гориво? Демонстрация на трактори в средния мощностен диапазон. Това е машина, която съвсем скоро ще стане част от агропарка на местната земеделска кооперация. Калкулацията е направена. Колегата е засякал разхода при оран. 1 литър и 200 грама на декар е наистина невероятно нисък. Тракторът е с мощност 170 конски сили. С двигател, конструиран съобразно европейските изисквания за вредни емисии. Тракторът, както виждате, е с предна навесна система, преден силоотводен вал. Има активно укачване на кабината благодарение на въздушния компресор. Активно укачване на предния мост с два хидроцилиндъра, което може да променя височината на предницата и създава несравним комфорт по време на транспорт, защото неравностите на практика не се усещат. Тази машина е предназначена за средно големи стопанства от порядъка на 2-3 хиляди декара, където трактора може да бъде основен за тежките обработки. Имам предвид за оран, дискуване и култивиране. А също така и за по-големи стопанства, където запълва една празнина в мощностния диапазон. Той може да борави с по-големи сеялки, есенни, пролетни, с култиватори, пръскачки, прикачни. Защото не е оправдано един трактор от порядъка на 300 конски сили да бъде използван за тия дейности. Трансмисията комуникира с двигателя и те намират най-икономичния режим за работа на машината при съответната зададена скорост. Трансмисията е интелигентна. Смисъл тук, за разлика от повечето конвенционални трактори, тук не се задават обороти на двигател, тук се задава постъпателна скорост. И двигателя спрямо с трансмисията решават с какви обороти да се синхронизират да работят. И оттам се достига тази добра икономичност. Отиваме в съседния парцел, където ще наблюдаваме работата на още един трактор, но с мощност 115 конски сили. Той се отличава от тях с това, че има по-широка кабина, вече место за пасажирска седалка, спокойно двама човека се събират в него. Прекрасна видимост. Има на ръкохватката на скоростния лос амбрияж бутон, който позволява при включването на скоростите, т.е. с механична трансмисия, без използването на педала на съединителя. Още едно удобство за оператора. Тракторът е маневрен, а радиусът на завой е само 3,8 метра. Единствено Пионер предлага хибриди маслодайна рапица от всички технологии. Най-високодобивните хибриди рапица по Clearfield технология. Нискостъблени хибриди Максимус с доказани висока устойчивост към преждевременно разпукване на шушулките и по-висока печалба. Високостъблени хибриди рапица за високи добиви, ненадминати по маслено съдържание. Хибридите рапица на Пионер са устойчиви на болести и измръзване.
новата генерация дискови брани Терадиск на Пьотингер. Висока прецизност, качествена обработка, 2 години гаранция. Навесни и прикачни модели с работна ширина от 3 до 10 метра. Лесна и точна хидравлична настройка на работната дълбочина. Доказано тампонно укачване на работните органи. Патентована система от хидроазотни акумулатори за успокояване подскачането на машината по време на работа, като зададената работна дълбочина остава константа. Уникалната система двойно рамо предотвратява страничното изместване на дисковете при високи скорости и тежки почви. Дисковите брани Терадиск на Пьотингер се предлагат ексклузивно от Булагро Машини АД. Време е за бонуси от Косат Семанс. Специалната промоция на компанията за ранни заявки на Рапица. Всеки клиент, направил заявка до 30 юли за хибрид Рапица от портфолио на Косат Семанс, получава бонус. При заявка на 10 турби семена, бонусът е една турба. При заявени 15 турби, получавате безплатно още 2. А ако заявите 50 турби семена, подаръкът ви ще бъде още 10 турби. Това се казва изгодна оферта. С гарантирани добиви и настроение от Косат Семанс. Къде получават най-високите добиви? Какви са предимствата на последното поколение машини? Как работят най-успешните фермери на България? Вижте ги! Срещнете се с тях директно на полето, само в видеоновините на интернет-портала AgroBG. Болестите, пренасени с семената или атакуващи семената в почвата, могат да унищожат реколтата ви. Юнта Куатро ви предлага четворна защита на вашата пшеница и ячемик чрез 2 фунгицидни и 2 инсектицидни активни вещества. А само сега, за всеки 100 литра Юнта Куатро, получавате 5 литра подарък от Байер. За повече информация за промоцията посетете нашия уебсайт или се свържете с регионалните ни представители. Искате да сеете рапица? В Монсанто изборът е винаги лесен, а резултатите гарантирани. Защото с рапичните хибриди Декалп вие имате застрахован добив през целия вегетационен период на културата. С рапиците Декалп получавате застраховка срещу непоникване на семената в резултат на суша, защита срещу листната и стъблената форма на фома и упоритите плевели в технологията Clearfield, устойчивост на сурови зимни условия, максимална азотна усвоимост, сигурна защита срещу разпукване на шушулките и толерантност срещу паразита синя китка. Декалп – брандът на силните производители на рапица. От Монсанто. Вие гледахте Агрофорум. Благодаря ви, че бяхте с нас. Успешна жътва!